Привет! Моето доматено хоби продължава с нови сортове домати. Ето това е общ изглед на приготвянето за проба. Тези в тавичката са ни основните, от които правим салата. Те са основата в градината. Останалите са все нови сортове. Тези двата съм загубила името. Но тези тук са полска слива с перло. Много харесван от мен домат. Замък, шарт. Опалката я откъснах зелена. Избързах. Но ето този градинския червен домат ми е изпратен от едно форумно момиче. Мишето с страхотни разсади е това момиче. Тук аурията ми от друго форумно момиче, Мечтица. Отново страхотни разсади ми изпрати. Домат е много хубав и ражда много. Пловдивска каротина. Още един разкошен домат от друго форумно момиче Ким. Много е хубав домата, с дебела кожа е, но много вкусен и си заслужава. Цветът е страхотен. От същото форумно момиче ми е и Одито. Много вкусно чери. Едно от най-вкусните ми. Другото ми вкусно чери е лудото чери. А по средата е виолетовия смарагд. Този не съм го пробвала все още. Този името не му го знам. Загубила съм му надписчето. Ето тук от друго форумно момиче, влюбено в доматите, Клеар. Бабино чудо. Тук от Миси. Разкошна форумна приятелка. От Петрич е домата. Този също е с загубено име. Медна река. Ще се пробва. Форум Хоби кафе. Ако не бяха момичетата от този форум, нямаше да имам толкова красиви домати. Благодаря им за което. Всички са разкошни и са много мили. А сега трябва да премина към проба.